наследих от баща си и ви служих безукорно 30 години. И вярвах, ще дойде мечтаното щастие, обграден от декори и усмивки копринени. Но днес си подавам молба за напускане. Длъжността да съм длъжен е вече вакантна. Изживях си вината. Душевните трусове нека друг да смазва на вятъра бантите. Ръцете, сърцето. Умът си безбожен аз предлагам на моята малка държава. Но за длъжност, в която свободен сам ще решавам какво да направя. Мислите ми в гърлото въздуха са прекъснали. Няма ли глътка вино? Или земята изсъхна? Или съм сбъркал пътя си от строгите ви съвети и край мене навсякъде вода от слънцето свети? Няма ли глътка вино да разлюлее земята ни, облаче под краката ми оплашено да се мята, болката да напие и нощта да я глътне, път да срещне на прага душата моя безпътна, дъжд да ме грабне силен, да ме направи насито и вятър спящ в обувките шапката ми да срита, да ми запукат костите от неудобните пътища и сам да си дойда на гости в сутрешните си сънища.